Продължават преговорите за редовно правителство с втория мандат. Възраждане бойкотираха срещата с Продължаваме промяната, а ГЕРБ и ДПС демонстративно я напуснаха. Нашият призив днес е да не говорим за червените линии, а по-скоро да говорим за тези теми, които биха могли да ни обединят. Нашият разговор ще се изчерпи до тук. Желаем ви успех. Вие седите до господин Кирил Петков, който беше министър в нарушение на Конституцията. Това го каза Конституционния съд на Република България. Окончателно изпращаме военна помощ на Украйна. БСП поискаха разсекретяване на списъка. Ето по линка на Съединените американски щати с пълния списък. Според мен е тайн, защото ни е срам колко малко даваме. По информация от колеги, отчетната стойност на това, което ще дадем, е около 20 милиона. А ние миналата година сме изнесли военна продукция за 6 милиарда. Малко даваме, защото малко имаме. Грипната вълна ни удари по-рано и с по-голяма сила от обикновено. Извиха се опашки пред кабинетите на личните лекари. Десетки хиляди се събраха на централен площад в Истанбул в знак на солидарност към осъдения кмет Екрем Имамоглу. Милиони литри вода се изляха в лобито на хотел в Берлин, след като най-големият аквариум в света се счупи. Двама души пострадаха от падащите стъкла. Добър вечер, започва централната емисия новини на Нова Нюс. Аз съм Асен Манасиев. Продължават разговорите в парламента за втория мандат. Поканените от номинирания за премиер академик Николай Денков отидоха на обещаната среща, организирана от Продължаваме промяната. Единствено от Възраждане не изпратиха свои представители, а малко след началото на разговорите ГЕРБ и ДПС напуснаха предсрочно срещата. С какви мотиви? Ивелина Николова проследи срещата. С напрежение започнаха преговорите в опит на Продължаваме промяната да намери подкрепа по определени политики, за да излъчи правителство втория мандат. За сега няма яснота кога ще бъде връчена папката от президента Румен Радев. Той даде заявка, че ще даде време на втората политическа сила за преговори, а вариантите да бъде връчен втория мандат са два. Първият – папката на Николай Денков да бъде връчена преди Нова година, а вторият вариант – папката да бъде връчена след празниците. На днешната среща ГЕРБ и ДПС отидоха да разговарят с Продължаваме промяната, но отправиха критики към академик Денков. След това партиите напуснаха разговорите. А тези действия бяха определени от Кирил Петков като демонстрации. Кандидатът за премиер на Продължаваме промяната Николай Денков поиска обединение с останалите 6 партии. Нашият призив днес е да не говорим за червените линии, а по-скоро да говорим за тези теми, които биха могли да ни обединят. Според нас това е постижимо. Последва ответна реакция от ГЕРБ СДС. Господин Денков, струваме се, че влизате в ролята с уважение към вас, но не към позицията, за която сте предложен. На кукла на конци и зад вашия широк академичен гръб стоят съпредседателите на Продължаваме промяната. Противоборствата се откроиха и партиите в срещата останаха с една по-малко. Нашият разговор ще се изчерпи до тук. Желаем ви успех. А няма ли да чета отговора, който ще ви дам? Ако говорим за изгорени мостове, трябва да почнем от, примерно, от свалянето на правителството на Продължаваме промяната. В отсъствието на лидера на БСП Корнелия Нинова дойде сигнал към Продължаваме промяната. Беше наистина смущаващо, притесняващо, когато поставихте изборния кодекс като някакъв залог за бъдещо коалиционно, за бъдещо мнозинство или за бъдещо правителство. Напрежението се покачи още след като ДПС поискаха оценката на Продължаваме промяната за техни минали действия. Вие седите до господин Кирил Петков, който беше министър в нарушение на Конституцията. Това го каза Конституционния съд на Република България. Господин Кирил Петков, за да се включи в едно правителство в едни трудни времена, направи доста лични жертви, които лични жертви всъщност заслужават уважение. И едното е истина, и другото е истина. Кирил Петков не остана безучастен. Въпреки че имаше до някаква степен и демонстрация в тази първа среща,
оценяваме, че тази демонстрация може би беше от факта, защото тази среща беше толкова закъсняла. Така че аз лично съм оптимист. Така, след ГЕРБ СДС и ДПС напуснаха залата. И разговорът отстъпи място на по-умерения тон. Вашата задача е да ни изкарате всички от споровете, от тия всички свади и разправи. Вие в това отношение качвате високо стандарта. Да направим смислен разговор и да се опитаме да намерим формулата за решаване на тази задача, съставяне на правителство. Шанс има. Не е голям, но има и трябва да го използваме. Възраждане не взеха участие в разговорите на Продължаваме промяната в опит да намерят подкрепа за втория мандат. От Продължаваме промяната дадоха заявка, че разговорите за търсене на подкрепа ще продължат и в бъдеще, а Денков заяви, че вратата е отворена дори и за тези партии, които днес напуснаха срещата. Ивелина Николова за преговорите за втория мандат. Окончателно България ще предостави военна помощ на Украйна. Това реши парламентът, но засекрети какво точно ще изпратим на Киев. Срещу решението се обявиха от БСП и Възраждане. Социалистите ще искат от президента да наложи вето на парламентарното решение. Още по темата сега от Мариана Турманова. С 166 гласа за и 48 против, депутатите решиха финално. Изпращаме военна помощ за Украйна. Против гласуваха от БСП и Възраждане. И този дебат очаквано не премина без скандали. Причината – предложение от страна на БСП. Списъкът, който изпращаме, да бъде разсекретен, а всяка промяна в него да се утвърждава от Народното събрание. Предложението не беше прието. Стигна се до там, че и министърът на отбраната и премиерът Гълъб Донев бяха обвинени в лъжа. Предложението на БСП, евентуално обновяване на списъка с военна помощ, всеки път да минава през парламента, предизвика скандал още в самото начало. Народното събрание ратифицира или денонсира договори, но не може да ги променя. Това наистина е нова форма, която вие правите на налагане на цензура. Защо трябва да се дава възможност на Министерски съвет в бъдеще да разрешава без Народното събрание оръжие, ами защото може да няма Народно събрание? Какво включва списъкът с оръжията, породи основния спор. БСП поиска разсекретяване и отлагане на гласуването. Може ли да ми посочите друга европейска, всякаква страна всъщност, в целия свят, в която такива въпроси да се обсъждат публично в Народното събрание и по телевизията? Ето по линка на Съединените американски щати с пълния списък. Според мен е тайн, защото ни е срам колко малко даваме. По информация от колеги, отчетната стойност на това, което ще дадем, е около 20 милиона. А ние миналата година сме изнесли военна продукция за 6 милиарда. Малко даваме, защото малко имаме. И даже това, което имаме, е твърде много предвид окаяното състояние на българската армия. Наложи се да се включи и министърът на отбраната с разяснение. Това е част от един доклад, който съдържа цялостната информация за въоръжение в българската армия. БСП го обвиниха в лъжа, като се обърнаха към председателстващия Йордан Цонев. Не е предоставено това, което каза господин полковника преди малко, а е дадено съвсем друго нещо, така че вие трябваше да го прекъснете. Не е нужно със сарказъм да правим процедурите си. В тази цивилна зала се обръщаме към министрите с господин министър. А от Демократична България отправиха директни обвинения към премиера Гълъб Донев, който заяви, че военната помощ е за тренировъчни цели. Господин премиерът излезе и вкара в заблуждение българското население, за да може да каже на българските русофили: спокойно, ние няма да даваме оръжие, ние подкрепаме Русия. Същевременно да каже на избирателите, които са с евроатлантически ценности: вашите лидери ви предадоха. Крайна сметка ратификацията беше одобрена, а БСП направиха последен опит след гласуването. Призоваваме президента да наложи вето на основание на неговото убеждение. За новините на Нова, Мариана Турманова. Прокуратурата обяви, че започва разследване срещу паравоенно гражданско сдружение у нас. Според подадения сигнал, то работало за руски интереси. Това се случва за първи път у нас. Преди по-малко от седмица в Софийската градска прокуратура е получен сигнал срещу военен съюз Българско народно ополчение Шипка. В него се твърди, казват от обвинението, че дейността на съюза е, цитирам, противодържавна. Не може да допуснем, да кажем, зловредно руско влияние в България и съответни действия, които уронват не само националния интерес, но и интересите на нашите евроатлантически партньори. Вече е разпоредена проверка на ДАНС. Става въпрос за предположение за евентуално действие и
дейност, която противоречи с не само на българското законодателство, и българската конституция, или, да кажа накратко, дейност, която защитава даже и чужди национални интереси, евентуално. Самото Българско народно опълчение Шипка пише на сайта си, че има за цел освобождението на народа от всяка форма на чужда зависимост, финансова, икономическа и политическа окупация. Не приемат твърденията на прокуратурата, че дейността им е противодържавна. Тъй като ние сме против износа на нашето оръжие, остават армията не гола и боса, а ние сме против това България да остава без нищо, предполагам, че съгласно с НАТО, която две държави членки на НАТО воюват помежду си, никой не се намесват. От неправителствената организация отричат и да са паравоенно сдружение, тъй като не получавали никакви средства от държавата. Преследване непрекъснато, всяка година по няколко пъти срещу такива проверки, на 20 ревизии, включително на двете организации, с месеци във Варна са пребивавали десетки служители на финансовите органи. Владимир Русев отрича, че сдружението било проруска организация. За новините на Нова, Илияна Шишкова. Русия нанесе нови масирани въздушни удари по Украйна. По непотвърдени данни, изстреляни с общо 72 крилати ракети. Ударът е по енергийната инфраструктура. Токът в Харков е спрял изцяло. Подобно е положението и в няколко други региона, след като са били поразени 9 централи. Говорител на Министерството на отбраната обяви, че аварийните служби работят по възстановяването на щетите, но ситуацията остава трудна. За първи път в Украйна беше обявено извънредно положение в цялата енергийна система. Атаките по енергийната ни инфраструктура, така че хората да страдат през зимата, това е геноцид срещу нашият украински народ. Но трябва да призная, че нашият морал е наистина силен и ние никога няма да се предадем. И ще отвърнем на удара, докато всеки сантиметр от нашата територия е под контрола на нашето правителство и успеем да върнем нормалния живот на хората и да им позволим да живеят в мир и просперитет. Съдът в Пловдив гледа мерките на задържаните за четирите фрапиращи случая на домашно насилие. Прокуратурата поиска постоянно задържане на 41-годишния бизнесмен, обвинен, че пребил съпругата си с ракета за тенис. Състоянието на жената е тежко. Съдът остави за постоянно в ареста и бившият полицай и кметски син Иван Дачев, който преби жестоко 95-годишната си баба. Днес жената е починала. 41-годишният бизнесмен Симо Касабов, който преби съпругата си с ракета за тенис, влезе в съда с качулка на главата, за да скрие лицето си. Единственото, което каза, е, че иска да бъде пуснат под домашен арест. Адвокатът му обясни, че подслушващите устройства били монтирани само в телефоните на децата, от съображение за сигурност. Не отрече обаче побоя. Когато един мъж е с определени финансови възможности, които казват на няма нужда жена ми да работи, да ходи да с приятелки на фитнес и така нататък, аз печела достатъчно, за да издържам. Това лошо ли е? Става въпрос за ревност. Значи, разберете, не оправдавам действията на доверителят ми. Според прокуратурата, Касабов системно упражнявал насилие над съпругата си в продължение на 20 години. Системно домашно насилие, изразяващо се в физическо, психическо насилие, икономическо насилие, ограничаване на лични свобода. Те имат брак от 2002 година. Още от преди това е имало побои и кълги. Жената е претърпяла тежка операция и е в болница. Пострадалата е оперирана вчера и е отстранен делак. Съседите на семейството са в шок. Твърдят, че никога не са чували скандали от апартамента им. Описват ги като усмихнати, щастливи и финансово заможни. За Симо съм изключително очудена. Това е изключително културен, страшно възпитан мъж. За да се стигне до такова нещо, вероятно има нещо много сериозно. Много приятно семейство изглеждаха. Нямаха така проблеми визуално, като ги видиш. Постоянно бяха заедно. Жената се грижеше за децата постоянно. Водеше ги на тренировки. И в шок съм. В шок съм, защото ги познавам семейството и... Съдът остави за постоянно в ареста и бившият полицай и кметски син Иван Дачев. Пребил е жестоко 95-годишната си баба два пъти в рамките на няколко часа. Близо денонощие жената беше в кома. Днес тя е починала от нанесените и травми, стана ясно в съда. За новините на Нова, Богой Бекриев. При плащане на глоба в кратък срок да има отстъпки, а ако се забави плащането на наказанието, глобата да се удвоява.
Това са част от предложенията за изменения в закона за движение по пътищата, които предлагат от МВР. И още от идеите – въвеждане на зона 30 в кварталите в населените места, а максималната позволена скорост по магистралите да бъде намалена от 140 на 130 км в час. Вече над 25 години Нецо Нанков е професионален шофьор. Често пътува по магистралите в страната и не смята, че разрешената скорост трябва да бъде намалена. 140 е нормална скорост за магистрала, в която можеш да реагираш, ако евентуално има проблем. Не на това мнение обаче е Иван. Някои карат много силно и докато го видиш на огледалото, той избяга. С увеличаването на максимално допустимата скорост на 140 км в час през 2012 година и увеличаване на дължината на автомагистралите в страната, броят на загиналите по тези пътища като дял от всички загинали се увеличи от 3 до 5% на 9 до 10%. Пътни експерти не са съгласни с мотивите. На магистралата загиват между 20 и 40 човека годишно. Около 115 са пътно-транспортните произшествия към 700, които са по първокласните пътища. По-опасното от лошите пътища е организацията на движението и по-опасно от високата скорост е бавната скорост на магистрала. И още аргументи против. Защо трябва да намалим от 140 на 130? При условие, че в градовете са повечето пътно-транспортни произшествия с повече загинали. В София на места се кара за 150-160 км в час. А ние гледаме магистралите. За да не натискат шофьорите педала повече от допустимото, експертите предлагат да се увеличат камерите на пътя. Какво ни пречи магистрала Тракия, примерно да изложим 20 камери от София до Пловдив? Нищо не ни пречи да сложим технически средства или да се преоборудват камерите на АПИ, да се направят и те да снимат. Да снимат средна скорост. Друго предложение е шофьорите на автобуси и камиони да имат право да създадат волана с алкохол в кръвта до 0,2 промила, а не както е сега до 0,5. Идеята е същото правило да важи и за младите шофьори, които този път трябва да бъдат с придружител в колата през нощта. Дали промените ще влязат в сила, зависи от волята на депутатите и от това колко още живот има 48-то Народно събрание. Дрифт с автомобил в час пик в Сливен. Запис от видеорегистратор показва как 24-годишен младеж прави опасната маневра на метри от автобус на градския транспорт и автомобили на оживен пътен участък. Полицията е намерила младежа, заплашва го глоба от 3000 лева и отнемане на книжката. Проверката на униформените установила, че мъжът вече има 24 фиша с глоби и 12 наказателни постановления. Грипната вълна у нас по-рано от обикновено и с повече болни. В подем са и вирусите, причиняващи остри респираторни заболявания. Това отчитат от Центъра по заразни и паразитни болести. Сред най-засегнатите са децата. Ивомира Пехливанова работи по темата сега. Класните стаи в училищата са наполовина празни, а педиатричните отделения в болниците почти пълни, показа нашата проверка. Децата са засегнати най-често от остър респираторен вирус, поразяващ долните дихателни пътища. Едновременно с това у нас циркулират вече и два вида грип, след като от Националния център по заразни и паразитни болести доказаха няколко положителни случая и на свински грип. Няма обаче данни той да е с по-тежка клинична картина. Противогрипните ваксини покриват и този щам, успокоиха медици. Проблемът обаче е, че при личните лекари вече са изчерпани безплатно доставените дози от ваксините. Наскоро цялото семейство на Ирина боледува от риновируси, така че сега основната цел е поддържане на имунитета. Разходки на чист въздух най-вече, а и здравословна храна. Това е единственото спасение. И ако децата на Ирина са на училище, то голяма част от техните съученици са вкъщи. В столичното 107 училище регистрират бум на заболели. Ситуацията в някои от класове е доста сериозна. От 24 по 20 деца липсват. Включително има болни колеги. При 4 деца то е неефективен учебния процес просто. Аварията в София оставила няколко квартала и десетки училища без парно, принуждава директора да освободи по-рано учениците от занятия в петък. Училището е доста студено, не може да се затопли. Групи това означава следващата седмица да имаме още два пъти толкова болница. Личните лекари също отчитат повишена заболеваемост на остри инфекции от началото на седмицата. Очаквано е за този период на годината и за това време, което е в момента, сравнително не е много студено. Типичните симптоми са отпадналост, остра болка в гърлото,
хрема, оплакване от гадене, от повръщане, от стомашни разстройства. В Центъра по заразни и паразитни болести изолират все повече грипни вируси. Наред с обикновения грип са доказани и три проби на свински грип. Свинският грип набира скорост, но все още е с така неголям брой случаи. И освен това не очакваме той да даде така по-тежка картина. Другият грип тип AH3N2 протича по-тежко. И хоспитализациите нарастват, когато той превалира. И той превалира в момента. Противогрипните ваксини предпазват и от него, успокоиха лекари. Проблемът обаче е, че не всички желаещи са се имунизирали. Тази година специално интересът беше изключителен. Определено ваксините не достигнаха, определено все още продължават запитванията за имунизация. С повишаващ се темп при малките пациенти расте и остър респираторен вирус. Причина за сериозните осложнения, които наблюдаваме пред деца, и натиска за хоспитализиране именно в детски отделения. Проблема при него е, че засяга долните дихателни пътища. Т.е. имаме кашлица, имаме температура, имаме задух, отпадналост, главоболие. Не са специфични симптомите, но доста често са тежки. Наред с вирусите настъпват и бактериите, причинявани от стрептококи или така наречената скарлатина. Случаите се покачват в цяла Европа. 10 души, сред които 5 деца, загинаха при пожар в жилищна сграда във френския град Лион. 4 други са в критично състояние, още 10 са с леки наранявания. Огънят е избухнал в 7-етажен жилищен блок в едно от предградията, но за сега причината не е ясна. Знае се, че пламъците са избухнали на приземния етаж и бързо са се разпространили нагоре. Около 3:30 часа чух викове и изтичах навън. Видях приземния етаж на сградата вляво да гори. Имаше хора, които се опитваха да избягат. Един мъж скочи през прозореца. Опитваха се да се спасят, но някои не успяха. Когато пристигнаха пожарникарите, му направиха сърдечен масаж, но твърде късно. Спасиха няколко души. Един мъж стоеше на прозореца няколко минути, защото имаше дим вътре, а той не можеше да излезе. Пожарникарите го стигнаха и го изведоха. Най-големият в света цилиндричен свободно стоящ аквариум се счупи и заля с милиони литри вода лобито на хотел Radisson Blu в Берлин и околните улици. 2 души са пострадали от падащите стъкла. За щастие инцидентът е станал рано сутринта, когато повечето хора са спели. Аквадом беше висок 14 метра и в него живееха повече от 1500 тропически риби от 100 вида. На любителски кадри се вижда празният цилиндър и водата, която е заляла хотела. Полицията описа щетите като невероятни и евакуира всички гости на хотела. По-голяма част от рибите са загинали, а студеното време прави трудна операцията по почистването. Аквариумът е бил реновиран преди 2 години. Десетки хиляди турци се събраха в центъра на Истанбул в знак на солидарност с осъдения кмет на града. Протестиращите скандираха послания срещу правителството на сегашния президент Ердоган и неговата партия. Екрем Имамоглу беше осъден на повече от 2 години затвор за обида на официални лица, като съдът му наложи и забрана за участие в политиката. Решение, което ще му попречи да се изправи срещу Ердоган на президентските избори до година. Митингът се проведе пред сградата на общината в Истанбул. Хилядите поддръжници на Имамоглу развяваха флага на Турция под звуците на патриотични песни. Завършваме с празнично настроение. Дядо Коледа и Снежанка пристигнаха в авиобазата на гранична полиция на летище София. Те кацнаха с полицейски хеликоптер, а да ги посрещнат ги чакаха 70 деца на гранични полицаи. Те се снимаха с тях, а след това получиха подаръци по тълхата в специализирания отряд за въздушно наблюдение. Така се разделяме. Останете с спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!